Камен Иванов. Днес играем Tap Dash. Бях почнал да играя точно сега се сетих да снимам на нея. Лъгнал съм се с Фейсбука, тук отгоре е класацията. И още малко не остава, за да стана трети. И да видим дали ще станем. Тук е доста трудно. Хора, те и като гледах, ни написахте коментарите дали да пусна хора в Minecraft Daily или да направим да пакт. То е гадно. Въпреки че тук не умирам, е гадно. Също това всички хора, които гледат и да идват нови хора, искам да се абонират за Shadowhex Avatar. Защото му става още много малко, за да събере 100 абоната или да има 100 абоната. Не съм гледал канала наскоро. Shadowhex Avatar, надявам се прекарването ти в Италия да е било добре. И ти пожелавам да... Ако искаш да отидеш отново... Айде сега съм мрънкал, защото и не е рожден ден, Рин. Много са дразнали хора. Хора, искам да събера повече абонати. Ще почна да качвам на това. Ще почна да качвам тези влогове. Това канал. Сега сестра ми идва. Може да я чуете, ако влиза тук. Не правя клип, не дей мрънка. Що правя клип? Ела, кажи нещо. Ей! Минахме нивата. Здравей. Здрасти. Какво правиш? Клип. Да. Клип да се гра. Казва се Tap. Как беше? Малко млъкне. Почти го стигнах, то си го минах. Здрасти, какво? Не. Тук не знам, що направих. Хора, тук не знам, що направихте, ама... Малко ще я мукна, за да се среди. Почти мама ми шибе. Ти не сте го чули, хора? Може да отрежа тая част, не знам. Сега муквам, за да се отчуча. What the fuck? Той нещо се е бъгнал. What the fuck is this for? Добре. Както казах, ще почна да качвам влог, ще се в това канал, ще направя всичко, за да стана по-известен. Хора, не знам тук, защото искам постоянно. Хора, само кажете какво искате да снима, за да има повече ваши клипове, по ваше желание. Да снимам на игри, които вие харесвате. Например, тази игра не ви хареса и не пишете нищо в коментарите, аз продължавам да снимам. И не гледате клиповете. Затова моля ви, много ви моля, да пишете в коментарите за игри, на които искате да снимам. Ей! Минахме Красимир, мадафака!
Сега кой е на четвърто място, кой е на третото място? Кой е на четвърто място, кой е на третото място? Мам, трябваше да се логвам с Фейсбука, ама... Добре, хора, във Фейсбук, още нямам Фейсбук страница. Ама айде, няма казвам. Само личност, само личност. Ам хора, ако някой играе... Ами... Оф, хора, оттатък пак ядат, брат. Не, Украйна! Хора, има едно червено пиле, само че аз забраних да ми го дават. Ето, тук има типчета на всички, ма няма на него. Ако цъкна сега, ще ме пуска и с него, ама сега няма ме пуска и аз не искам да ме пуска. Хора, вижте, сега за другото ми иска 24, а пак за последното, той нали пили или динозавърчи, по-точно, трябва да съм 899 лева за него. Тук има до 1000 лева, до 1000 левели. 1000 левели са. Добре, да аз го цъкам, то не иска. Не, че не искам. Не знам, хора. Сега ще го мина, А те. Мазов. Той клипче може да стане по-кратко. Хора, не правя много дълги клипове, няма да правя скоро около 1 час. Ще правя около 1 час някой друг път, когато не взема друг телефон, да сложа друга програма, защото да Бог взема веднъж направих един клип, не ми даде да го кача, защото беше 23 минути. Представете си, ако е час, няма да се кача в YouTube, и вие няма да отделяте толкова време да ме гледате клипа. Ами Shadow Hex Avatar, не знам тогава дали още бил фен на Shadow Hex. Ако е гледал един клип, дет Shadow е качил един клип на там с прасе на дискотека, 1 час и нещо, не знам, аз не го бях изгледал, вие надали ако направя клип 1 час, вие ще го изгледате. Хора, както гледам напоследък, няма много гледания и не знам на какво се дължи това. Има много! Хоп. Тук ви излизат реклами. Nope. То скин вече много макефи. За той таралеж, тая леста 340. Няма скоро да ги събере. Много макефи тип прасенци хора. Има една игра, която се казва Five Nights at Freddy's. Едно ще снимам на единичката, ако искате да я играя. Или някоя друга. Ако искате ще играя в футболни игри, каквото искате. Хора, значи аз играя в футбол. Ако някой от вас играе в футбол, като почнах да говоря за футбол, да, аз играя в футбол. И играя в футбол, още не съм в отбора. Скоро ще ме пускат и аз съм в отбора на 2 могили. Искам да кажа, когато дойдах в Кюстендил, ще направя клип, като се видим. И ще кажа и... Нищо няма казвам, не знам как да го кажа сега, то не се знае дали ще стане той. Is that possible, motherfucker? Не,
Fuck you. Ето пак кафе, махи, не. Просто ужасяващо хора. Фак бе, тут става много гадно изведнъж. Хора, ще има отдолу линк за играта. Може да си я свалите от Google Play, разбира се. Пак тап ми. Те, да продължаваме да се мъчим. Хора, ще стана 26 или 26 или 27 ниво. Да, 27 да бъде. Ако се затрудня и няма успея да го мина, спрямо клипа. Оф, мадафак. Хора, отабонирайте се от Тодор Цанев, тъй като той не качва. И вече каза, че не иска да се занимава с YouTube канала. Вече му и тъпо. Те че са отабонирайте от него. Аз знаех, че стана по-добър от него. И ето. Аз казах, че стана по-добър от него. Станах, нали? И да му се кеф сега. Ще ми яде гащи. Той не си. Реклама просто. Ари играй, че тогава сега ще излизам. И няма се маха. Те хора, още няколко пъти и да приключваме с клипа. Може клипа да се качвам малко. Късни! Ехто ще го предаш, ще го... Ай, прасито. Той цвета, не знаете. Сега го минавам, хора. Сега го минавам. Гледайте как го правят професионалиста. Значи аз тая игра я видях от Тодор и той беше из 11 левел. Не знам вече е по-голям левел със сигурност. Сигурно не е играл в момента. Може да не е играл. Той не знам дали е играл като се прибера. Ако е играл, сигурно е 12-13 левел. Но аз съм 27 хора. Утре ще ме са кефия. Ето стигнахме 27. Да, хора, това ще бъде всичко от този клип. Надявам се да ви е харесал. Ако е така, дайте лайк, абонирайте се и се молите за моя канал, за да качвам тук по-често. И чао, чао!